За бюджет и решенията от вчерашния ден ще говорим в следващите минути с Румен Гечев, депутат от БСП и член на Комисията по икономически въпроси. Добро утро. Добро утро. Господин Благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовахте. Първо по бюджет. Не скрихте своите критики. Къде са проблематичните точки? Много неща се написаха и изказаха за този бюджет, но все пак, да кажем. Най-фрапиращото е, че няма нито един сектор на обществено-икономическия живот, където този бюджет да осигурява финансиране за реформи. Например, болниците остават търговски дружества, продължават да раздават лицензии на болници. България на първо место в света по брой на болнични легла на 100 000 души. Повече от средното за Европа. 2 пъти повече, отколкото в Швеция, примерно. В същото време се закриват болници и отделения масово по територията на страната и десетки хиляди българи трябва да пътуват стотици километри, за да получат елементарна медицинска помощ. Растат средствата за здравната каса. Ние подкрепихме и миналата година, и по-миналата, и тази година ще подкрепим, но парите се наливат в една бездънна каца. България има чудесни лекари, великолепни, на които сме много благодарни. Но тези, които управляват здравните услуги, много от тях са изкушени, защото стотици милиони левове са откраднати от системата. Вчера Министерство на финансите и от здравната каса, ръководството в оставка, изнесоха фрапиращи данни. 100 милиона лева са откраднати на практика чрез манипулации в цените на лекарства, забележете, за онкоболни, най-тежко болните. Представете си за какви ценови игри става дума и какви манипулации с доставки на лекарства в частни болници, в някои държавни болници. Образованието също не е реформирано. Наливаме пари, примерно да решаваме въпроса с дефицитни кадри, инженерни, медицински, при никакви гаранции, че след като даваме и последните си пари от най-бедната страна на Европейския съюз, че тези младежи сме създали стимулите да останат и да работят в България. И това касае всички сфери на обществения живот. Вчера Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България каза, че всеки, който казва, че е притеснен от нивата на дефицит и нарастването на дълга, очаква от всички изказали се в тая посока, особено тези, които прогнозират и неизпълнение на приходната част, всякакви предложения за намаляване на разходите. Вие от БСП, какви са ви предложенията? Как да се намалят разходите? Ние от БСП предлагаме проструктуриране на разходите, например осигуряването на безплатни лекарства по лекарска рецепта за деца до 14 години, да са за сметка тези 100 милиона лева на намалението на средствата за болнична помощ, тъй като в целия свят се върви към профилактика, към доболнична помощ. В България се прави точно обратното, за да може да се краде по-спокойно. Второ, Българската социалистическа партия предложи нещо изключително важно като европейски опит. Това е свръхпечалбите на търговските банки в България. А са свръхпечалби, защото те далече надхвърлят нормалната пазарна печалба, поради това, че България е рекордьор в Европейския съюз, а вероятно и в по-голямата част от света по разлика между лихви и такси върху услуги, които прибират търговските банки и това, което плащат на граждани и фирми за депозити. 2-3 пъти разлика с банките в другите европейски страни. И в много от европейските страни се предлагат мерки по изземването на свръхпечалбите, както беше в енергетиката. Ние предлагаме по този начин да осигуриме около 5-600 милиона лева допълнително приходи, които покриват и препокриват това, което предлага Българската социалистическа партия. Остават средства и за стимулиране на научни изследвания на младите хора, на освобождаване от данък на младежите до 26 годишна възраст и други неща. Така че, когато предлагаме определени алтернативи или за съкращаване, или за увеличаване на разходи, ние сме посочили конкретните източници на тези средства. Как ви се вижда твърдението на финансовия министър, че е постижима датата 1 януари 2025 година за влизане на България в еврозоната? Ами тя няма да е постижима поради това, че няма да успеем с инфлацията, но не в това е проблема. Позицията на Българската социалистическа партия е, че ние не сме готови за еврозоната, тъй като сме най-слабо развитата икономика с най-нисък жизнен стандарт. А има доста разработки на много лауреати по икономика и се изучава в учебниците в целия свят, че една валутна зона е успешна и полезна за страните членки на еврозоната, когато те имат близки по развитие и ниво
технологично икономики, какъвто не е случай с България. Второ, този странен копнеж към незабавно включване към еврозоната. Какво представлява в момента еврозоната? Еврозоната е една група от страни, които са потънали в дългове над ушите, тъй като дълговете към брутния вътрешен продукт на тези страни е около 90%, т.е. те с една трета надхвърлят собствените си тавани ограничения на дълга. Големи бюджетни дефицити и всичките нарушават грубо изискванията на Маастрихт, техните собствени изисквания за дефицити до 3%. И те последните 3, 4 и 5 години имаха дефицити по 12%, по 9%, по 6%, без да се интересуват от никакви критерии Маастрихт. Така че това е една задлъжняла група, която тепърва ще има проблеми, тъй като ръководството на Европейския съюз, Европейската комисия взе изключително, направо ще кажа, малумни решения с санкциите, в резултат на което Европа се самопростреля икономически. Ще ви дам пример. В момента Германия е икономиката в Европейския съюз, която е в най-лошо икономическо състояние от гледна точка на отрицателен икономически растеж, а Международният валутен фонд и Световната банка подобриха прогнозата си за икономическия растеж на Русия. Русия ускорява растежа, Германия влиза в дълбокото. И това, ако не е гаранция за неадекватността на санкциите, за които ние предупреждавахме, че ще доведат до тежки проблеми. И проблема, между прочим, не е само за Германия. Германия е основният мотор на европейската икономика, така че когато германската икономика е болна, това няма как да не завлече и останалите страни. И вече 6-7 страни са в рецесия от Европейския съюз и ние тичаме да се присъединяваме по най-бързия начин, искат някои хора, към затънала в дългове еврозона, затънала в дефицити и в рецесия. Така че не виждам за къде бързаме. Дайте да се решим първо българските проблеми. Ами да си ги решим, ама финансовия министр вчера каза, че доходите в България растат най-бързо в целия Европейски съюз. Ще се съгласите ли с едно такова твърдение? Ами това е манипулация с данни. Той не заблуждава, че доходите растат бързо, само че те растат бързо от много ниска база. Ще ви дам един пример. Примерно, ако в една страна има една фабрика и се построи още една фабрика със същия капацитет, растежа е 100%. Ако има 100 фабрики и се построи още една, растежа е само с 1%. Мисля, че нещата са съвсем ясни. Това, че растем бързо, къде растем? Не изоставаме от Румъния пред последните, които и последните 3 години и следващата година ще имат по-голям икономически растеж от България. С 30% имат по-голям брутен вътрешен продукт на човек от населението. Имат по-голям жизнен стандарт, а ние сме на опашката. Така че това, че от най-ниско ниво малко по-бързо ни растат доходите, не е никакво утешение, защото те растат малко по-бързо, но не достатъчно бързо растат, тъй като са влачим по икономическото дъно. Растежа на България, добре, ще бъде положителен, може би 2024 година, но той е толкова нисък, че ние няма да настигнем средните показатели на Европа и след 30 години. Като споменахте, господин Гечев, Румъния, бяхте критичен към присъединяването на България към еврозоната, присъединяването на България към Шенген и темата от последните дни. Вдигане частично ветото от страна на Австрия. Можем ли да бъдем свидетели на сценарий, в който Румъния първа влиза в Шенген, а след това сме ние? Ами, със съжаление, можем да бъдем свидетели, тъй като това, че ни се предлага само въздушен Шенген, е подигравка. Българската икономика има нужда от нормален, пълноценен Шенген, защото става дума към момента за огромни загуби, които понася българската икономика, в частност българския транспорт, забавяне доставките на българските фирми. А не това, че няма да чакам 3 минути, като касна със самолета в Брюксел за автоматична проверка на паспорт. Въпросът е в другата страна. Второ, другите грешки, които бяха направени във външната политика на Република България, в това число и това доста странно, да не го нарека малумно решение да налагаме такси на Унгария, на Сърбия и на други страни по преноса на газ, доведе до това, че сега ще изпаднем в парадоксалната ситуация, евентуално даже и да се съгласат Австрия и Нидерландия, което е малко вероятно. Унгария вече заяви, че ни чака на завой и ще ни накаже. Те ще гласуват с вето. Най-вероятно, за да се отмъстат на България заради нейните неумели и малумни опити
да налага наказания на партньори в Европейския съюз, от които зависи приемането ни в Шенген. Така че вчера унгарците са заявили, че няма да ни подкрепят за Шенген, т.е. какво от това, че евентуално ще ни подкрепи Австрия и Нидерландия, те до сега и те не дават никакви позитивни сигнали. Така че ще видим май Шенген през крив макарон, както последните 12-13 години. Между впрочем, от 2009 година правителството на ГЕРБ 12 пъти ни вкарва в Шенген. А понеделник Австрия ще стане, изчакайте малко, другата седмица, другия месец и така 100 години. Сега се настоява до края на годината това да се случи. Отпадането на транзитната такса на руски газ от вчера, или отлагането и по-скоро, това ли беше препъни камъка към влизането в Шенген, или ние правим някакви хаотични движения спрямо обстоятелствата? Нека да поясним първо. Няма никаква такса на руски газ. Това е огромната измама. Русия се е сключила договорите и си доставя газта по определени цени. Ние искахме да наложим такса на потребителите, на българските фирми, на българските семейства, на унгарските фирми, на унгарските семейства. Руснаците са си получили цената за газа. Кого лъжем ние? Тук ни се смее цяла Европа. Таксата е за крайния потребител. Това трябва да се каже. И сега крайният потребител, Унгария ни чака на завоя и ни ще ни вдигне червен картон още с първата свирка на матч. Така че едно след друго такива неразумни, да не кажа малоумни решения, които ни създават огромни икономически и външно-политически проблеми. Завеждането на колективен иск от България и Румъния в Европейския съд би ли помогнало на страната ни, ако все пак получим отново отказ? Сигурно трябва да се използват всички инструменти, но лично аз се съмнявам, че така дебелите котки в Европейския съюз, както се наричат водещите страни, ще можем да ги оплашим с някакви съдебни процедури. Още повече, че и там тия международни съдилища и други, там не са представители на съда от Перник, все пак, а са от техните страни. Много е малко вероятно да спечелим такава битка. След като сме направили груби грешки, не сме си изиграли картите. Ето, например, не стига, че даваме последния залък на българите и да се правиме на по-католици от папата, да подаряваме непрекъснато оръжие за стотици милиони, които е дал българския народ на Украйна. Защо поне не договориха приемането в Шенген? Защото са слуги, защото са обслужващ персонал, управляващите в момента в България, защото ги интересува техният джоб и оставането във властта да продължава да къдат и следващите години. Никакъв Шенген, никаква еврозона, нищо няма да стане, докато сглобката е сглобка само заради личните си интереси. И на финала на разговора искам и се да засегнем и темата с протестите. Федерацията на транспортните синдикати към КНСБ обяви, че започва поетапни протестни действия заради недостатъчните средства, предвидени в бюджета за 2024 година. Кои са така критичните сектори в държавата, които очаквате сега да се активизират заради така разписания бюджет за 2024? В една демократична държава всеки има право да протестира. Няма никакво съмнение, че заетите в транспортния сектор имат своите основания да стачкуват, но очевидно е, че техните представители не са успели да постигнат споразумение с управляващите и да се надяваме, че такова споразумение ще бъде постигнато по-скоро. Те може би се надяват на това, че България докарахме до там, че докато не се блокира Орлов мост и не се атакува парламента, не се получават никакви резултати, което е много лоша практика. Един и същи филм го гледаме всеки път. Един и същи филм гледаме от последния ред на Европейския съюз. Благодаря ви. Румен Гечев от БСП.